Благодарим ти, Веси, за това участие. Почнем да гледаме яденето и сега в навечерието на тази Коледа, уважаеми зрители, ефирът е изпълнен с коледни песни. Една чисто нова ще чуем сега. Тя е в изпълнение, както вече разбрахте, на Васил Петров и неговата със студентка Краси Маринова, с която ги свързва дългогодишно приятелство. И как и защо? Една обещаваща певица е решила да загърби музиката и да се посвети на финансовото дело. Ще научи веднага, след като чуем и видим премиерно видеоклипа към песента «Коледа е». Святата нощ валят звезди, сипе се сняг, вълшебен знак. И в полунощ заспиват всички деца, сънуват куп чудеса до сутринта. Святата нощ грее любов, Господ дари ни с благослов. На Рождество притихва целия свят, очаква чудо за мир и благодат. Васил Петров и Краси Маринова вече са при нас. Казвам и здравейте и честита нова песен. Здравейте. Благодаря, благодаря, че дойдохте. Големия Васил Петров. Колко. Не, сега извинявай, ама не израснахме с твоите песни. Сещам се за един вид. Да, да, не, не, това е по друг повод. Да. Честито. Сега, вие сте със студенти. От кога не бяхте работили заедно? Би бил много отдавна даже. Ние почти никога не сме работили. Ето една... Една такава идея, една песен на Вида Пиронкова, която е авторка на текста и на музиката ни. Ни събра и решихме така в суматохата, т.е. предколедната суматоха, да я запишеме и да я представим. Добре, Краси, ти отдавна не си пял, нали така? Искам да кажа професионално. Да, разбира се, смисъл. Аз имам доста записани неща, но съм ги правила за приятели. В смисъл такъв, професионални са, направени са професионално, но просто... Не са стигали до широката публика. Но са стигали до много мои приятели. И когато дойде предложението от Васко за този дует, не знам, развълнували се, как се почувства, хванали страх? Ами тя историята не беше точно така. Смисъл... Разкажи ни я такава каквато е. Значи историята беше много... съвсем нормална и по-български. Седнахме с Вида един ден, както се сяда. И от приказка на приказка тя ми каза, че има нов проект, който обаче, за съжаление, някак си може би ще остане в, да речем, следващата година или не знае никога. Аз казах, как? И аз искам да я изпея. И тя вика, ви да, супер. Обаче викам, аз имам една мечта, искам да я изпея с Васко. Да. Пуснах и някои мои песни и тя ги хареса. И му звъним на Васко. Васко... Една песен тука. Ама аз заминавам за Сардиния. Викам, ти заминаваш обаче. Тука работата се пече. И той... Така, беше... да, така бе. Да. Да. Стана точно, наистина много спонтанно, много емоционално. Той е чу. Буквално неговото време беше по-важно. Него да го хванем, да влезе. Да. Много е красива песента, да, много нежна и ни връща към уния хубави моменти, поне при мен, когато бях, ако щеш, началото на демокрацията, началото на 90-те години, нали, когато имаше така надежда във въздуха, радост, нали, да, да, това, да. Тази ми асоциация. Слава Богу, значи си изпълнила предназначението. Да. Между другото, сега като следя коментарите, точно това казват хората. Такова нещо трябваше. Нещо... Носталгично така. Да, нещо мило, нещо нежно, нещо... тъй като в самата песен, нали, това е по идея на Вида Пиронкова, която е автор на текста и на музиката. Чудесна песен. Ние включихме и деца, които пеят. Даже едното момиченце, Ивайла се казва, изпя финалните фрази, много нежно и мило. А пък момчето, Антони, да, пя си с него. На първи куплет, да. Добре, всъщност споменахме, че сте се засекли някога назад във времето като студенти. Какви бяхте тогава? Да.
Всъщност, какво си спомняте от това? Еми, хубави бяхме. Трябва да питам някой, да. Вече те забравя. Трябва да питам Даниела. Зората на кариерата си. Аз си спомням. Интересно, вие какво си спомняте? Добре, Краси, кажи ти какво си спомняш? Ами, значи едно време не беше като сега. Сега, да речем, ако кандидатства 23-ма, приемат 25. Така става едно време. Да, това е верно. Хиляди кандидатстваха. Значи пред консерваторията тогава беше консерватория, имаше върволица. А приемаха колко? Приемаха, значи в нашия, в моя випуск тогава бяхме 12 души от цяла България. И се кандидатства 6 години, беше все нормално. Да кажеш, ами аз и миналата кандидатствах, но ма не стана. Не стана. Да, така било и в Тетраната, значи, академия, са ми разказвали по 2000 човека кандидатства. Абсолютно, да. И всичките талантливи, кадърни, тоест битката е била безмилостно жестока. И ние бяхме и при общ преподавател за Царство му небесно на Ангел Заберски старши. Да, Заберски старши. Професионалният педагог. Той... Какъв, Васко, какъв беше като млад студент? Той винаги е бил бухем, винаги е бил човек на естетиката, на изкуството. Тогава започвах да ставам. Какви му бяха първите крачки в бухем? Да. Ами беше много красив първо, много нежен, със страхотен глас. Беше любимец на Забито старши. Аз също искам да кажа. И той общо взето имаше нюх така за нещата. Аз съжалявам, че той вярваше в мен, че ще продължа, но просто аз прецених, че, ще се развивам в друга сфера. Така се случи. А защо се отказа от музиката? Ами не съм се отказала, просто тогава започна така наречения поп-фолк. И беше много такова време. Да. И тебе ти беше, се повдигна. Да, смисъл, нямаше какво да направим. Смисъл, за да станеш известен, популярен, трябваше да се бориш с едни неща, които... Да. И тази битка ти се стори безсмислена към този момент. Да. Ти се взе с други ангажименти. Да. Извинете, защото напредваме с времето, аз съм малко бърз, но тази песен, която чухме сега, Коледа е вашата, е част от националното турне, така да кажем, на Васил Петров. Бяла Коледа. Бяла Коледа, да, тя. И Бяла Коледа на Ерлин Бърлин включително. Да. Което започна с нощи в Перник, слава Богу, с така големи адмирации и благодарности на пернишката публика, която така ме зарадва. Аз също присъствах, беше пълно. Да. Днес имате също участие. Днеска в Търново. Днеска в Търново продължаваме, след това Търговище, утре и така. 19-ти Хасково, 21-ви и 22-ри, Русе и Габрово. А на Коледа къде ще сте? На все пак надяваме се на Коледа, с близките, разбира се, да. Да, както ще вземем участие и на българската Коледа. Народния театър, на тази благотворителна вечер. Аз ще се представя с Джингъл Белс. Аз искам да... Аранжимент на Заберски младш. Младш. Виж какво нещо е живота. Да. Финално изречение. Да. Бих искала да благодаря на целия екип, който направи възможно това нещо. На Вида Пиронкова, на Артур Недосян, на децата, на Ивайла, на Невена, на Антони, на нашия видеооператор Николай Стайков и на целия екип. Благодаря ви още веднъж. И ние ви благодарим за това гостуване. Останете с обемен и снимаме на BTV. До утре!